приятели, аз съм Вяра и днеска ще играем Roblox. Пак. Сега да измислим една игра. Знам какво. Аз бях я видяла. Ето на тази игра. Ще играем. Аз съм я играла в истинския живот и много е готина, да. Сега ще играем тук в таблета. На таблетата е. Аз пък какво е в таблета? Те ги говоря аз. Добре. И сега да почнем. Добре. Винаги аз съм последна. Добре, тук. 5. Добре. Вижте сексаван. Добре. 4. Добре. 4. О май гад. 3. 2. Айде, качвам се нагоре. Не я да изсъпвам. Цели. Не. 1. Аз се качвам по-нагоре. Май, аз ще победа. Тя се качва. И тя. Да беше по-назад. 5. Змията да не ме хване. Добре. 2. Стига де. Бях си по-нагоре. Сега пък тя се качва по-нагоре. Едно. Да. Как? Едно. 5. 3. 5. На мен си ми се пада 5 или 1. Много гадно. Аз мислех, че аз ще победа. Ма не. Аз съм по-нагоре. О май гад. 5. Да. Браво. Дано 5. 4. Пак става. Не става. Добре. Сега аз. Лечи се, тя ще победи. Не. И двете. Не знам. Кой? Трябваше аз да бъда първа. 2. И тя 2. Аз след нея. Знаех си, че е 5. Дано и моето да е 5. 5. 6. Не, стига де. Много гадно. Да бяха тъгини. И тя също. 6. Тя трябва да слиза долу. Да, тя ще победи. Не. 6. Ей, аз победих.
същия, само че е по друг цвят. 3. 6. Ей, моето е 3. 3. Браво за него. Дано е едно. Искам едно. В топър са и на нея и на мен е 3. Само, че само се пада. 2. Да, браво. Ей, на нея 3, на мене. О, тя слиза долу. 5. Добре. 4. Добре, че не беше 3. 1. Аз слязох по-надолу ли? Не. Така съм си била. 2. Тя слиза. Не трябва пак да слиза. Не трябва. Де пак слиза долу. Пак аз ще победа. Аз съм вече на 24, а тя е на 8. 3. Тя е на 11. Аз съм на 25. 30. Но. Сигурна съм, че пак ще победа аз. Да. Дано 6. Качвам се по-нагоре. Айде. Да, беше като бях на 26, да беше, не на 25, ако бях на 25, да беше ми се паднал тари, за да се кача на 84 номер. Четири. Да. Малко е тегаво, като има змии. Готино. Аз съм по-нагоре. Тя сега е на 24. Аз съм на 55. Настигам. Идеално. 3. Не искам банан. Аз съм 65. Тя слезна долу ли? Не е слезнала. Качила е. Добре. Да беше 67, 67. Всички са фен на 67. Така че не бях на змията. Аз съм добре, 5. Да беше, но да бях на 99. Тя на 67. 6-7.
88. Едно. Стига да е. Беше 6. Сега ми се падна 6. 6 искам. Искам 3. 3. 5, да. Искам 3. То пък се 5. Искам 3. Не, стига де. На змията ли? Дано 2. А стига де. Тя ще победи. Искам 2. Моята 2. Аз победя. Знаех си, че пак ще победя. Добре, сега искате ли на една друга игра? Добре, на друга игра ще бъдем. Коя да играем? Не знам. Кой знае? Добре. Освен на Junior, тя е страшна. Другия път ще играя страшни. Интересно. Какво че е страшно? Аз нали игра страшни игри. Това ли? Добре. Извинете ме. Федербал. Аз пък федербал. Тенис. Дай. Аз в истинския живот мога да игра тенис. Тенис ли беше федербал? И аз не знам. Добре, махаме го това. Това го махаме. Айде. Добре. Сега. Аз с кой ще бъда сама ли? Аз ще бъда. Къде е топът? Айде де. Трябва да чакаме още един да дойде при мен. Я вижте тази какъв е грозен. Гледайте го. Майко. Сега малко да се поупражнявам. Добре. Ще бъде този или тази. Как? Айде де, я да чакам една минута.
Не! Ма как? Аз не мога. Стига бе. Ама колко сме... ние сме... не сме пък от червените. Не! Стига бе. Айде върви бе. Не печелим. Не. Давай. Yes. Аз не мога нещо. Те се пет. Айде! Ние сигурно ще ги настигнем. Те са 6. Ние пак печелим. Стига да. Добре. Не, ама как? Не, стига бе! Гледай! Аз подскачам. Ма аз се опитвам това да удара. О, не. Излизам. Игра на друга игра. Извинете, ама тази игра въобще не е подходяща за игра. Добре, сега на каква игра да играем? Добре. Не. О! Забравя тая игра как беше. Защо съм дух? Защо съм дух? Извинете ме, ама... Защо съм дух? Ама аз не мога да го взема. Хеликоптер. И как да го взема? Аз не мога да го взема. Аз пък нали съм дух и затова. Не само лампите. Не!
Добре, добре. Знам какво да правя. И искам да си сменя цвета. Искам да съм розова. Розова, не, така ще бъда. Имам ли... Ние сега не сме... хора... Ние сега не сме Хелоуин, за да имаме такова. Не. Добре. О, нормално. Не ме интересува. Не, ето това. Не, това ли беше? Аз съм Не. Добре. Аз тръгвам нататък. Къде още има? Само някой да не ме убие. Ако някой ме убие, просто ще му... Не, пак ли бе? Кой е умрял? Никой не е умрял. За да викнат. Skip is pro. No, wait, we was то пък свърши. Не. Айде, червения. Избягах. Айде, вече не ни трябваш. Не знам. Он е тая да ме убие. Бях имала нож. Добре. И какво се... Тук няма нищо. Тук... О май гад! Не. Видях един. Умряла. Не знам какво натисна. Мисля, че е този.
6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7. Аз съм втора. И кой? Не видя. Той е. Добре. Само ако някой ме обида. О, не имаше една. Сега къде има? Какво трябва да бъде? Не знам какво трябва да правя. Не. Не стига, бе. Не. Моля те, помощ, някой да ми помогне. Сега какво трябва да правя? Не, стига, бе. Не, бро, не. Стига! Не, искам да съм. Сега кой има? Кой умря? Не знам кой умрял. Не знам кой умрял. Не знам кой умрял. Не знам кой умрял. Six, 7, oh, Merry Christmas. Добре, де. И сега аз мисля, че убийца е той е със 7, който е 17 номер. Мисля. Знаех си. Казах ли ви, че той е убийца? Виждам аз жива. О, не. Какъв цвет да бъда? Искам да съм такъв цвет. Искам да имам окраски. Откъде са тези окраски? Можете да кажете ми. Някой да ми каже. Аз съм убийца. Браво. Аз и той, червения. Аз съм със един. Добре, аз тръгвам да убивам.
Искам да видя къде има хора да убия. Моля ви, кажете ми. Знам кой е умрял. Знам. Няма да отговоря. И кажете, кой е умрял? А? Този 38 номер. И сега ще изхвърлят единия. Това е с 14 номер сигурно. Дано не го. Не, дано не. Е как? Сега бе. Не, мене ще ме изхвърлят. Онакси. Колко човека са ме видяли? Те ли са ме видяли? Не знам. Искам да видя. Това. Къде е? Ма той стои и чака. Браво на него. Аз съм тук самичко. Не от тук, бе. Искам ето това. Откъде мога да си пазарувам? Имам ли пари? Откъде са тези пари? Къде ги показват парите? Колко парички имам? Аз не знам къде ми показват парите. Добре. Аз откъде мога да си вия парите? Освен, чакайте. Чакайте. Мога ли ето това? Да, мога. Мога ли ето това? Не мога. Добре, имам си нова косичка. Готово. Това беше приятели и чао!